Аз обичам в нещата, които правя, да има и предизвикателство. Най-интересно е, когато правиш нещо, което не си правил. Често идеята идва от нещо природно. Например, намирам някакъв камък, който впоследствие ме провокира да го срежа или да се случи нещо с него. При мен с камъка по-скоро намесата не е голяма. Камъкът е нещо като основа, нещо, което е точно природното. И вече към него добавям моето си. Сега този камък, по принцип, бих му сложила нещо метално като пауза вътре, което да го държи. Правя восъчните фигури и след като си нарежа камъните, пробвам да видя кое къде, как би стояло. В случая този камък, който срязахме, може да седи отгоре върху другият и да сложа човеци, които да държат двата камъка един с друг. Металът за мен е хем студен, хем топъл, хем лек, хем тежък. Може да пресъздава много повече емоции. А камъкът, той е плътен. Той за мен е по-топъл. Металът пък е трансформиращ се. Интересно ми е да поставям нещата в нетипични ситуации. Имам даже един камък, който е в клетка, който е облак в клетка, всъщност, така се казва. Ти, за да можеш да заваряваш, да режеш, да правиш от метала нещо, всъщност ти трябва доста занаят. Всеки път е игра. В зависимост от това какво ме вълнува в този момент, на този етап. Различните етапи на живота може би се отразяват в моето творчество. Човекът е нещо, което ме вълнува и е нормално, защото аз живея сред хора. Темата за тълпата, темата за избора, за това какви решения взимаме. Едни минават по определен път, други по друг, други се движат заедно с стадото или с ятото в случая. Много обичам да експериментирам с цветовете на метала, с различните начини на полиране, шлайфане, всякакви такива хватки. Последното, което правя, са едни картини, които са картини на метално платно. Тук даже е така. Ще го направим като локвичка. Ще искам по-случайен ефект. И сега вече с горелката ще забързаме процеса. Опитвам се да направя пейзаж в скулптурата и правя цялата картина от метал. Там вече играта с киселините е много интересна. Правя едни фактури, едни петна, един неконтролируем процес от цветове, ръжди, който после вкарвам в някаква форма. Тези фактури, които се получават от ползването на пасти с стружки, разни ръждиви води от източени компресори. Търся ръждива, вече готова ламарина, защото там ръждата е стара, дълбока, има повече цвят.
Това е естествен процес и намирам страшна красота в една ръждива ламарина. Тъй като съм била живописец, ме интересува много цветът също и се опитвам да направя нещо между скулптура и живопис. Опитвам се да изкарам картината от равнината й и да се превърна в скулптура. Всъщност се получават едни различни като структура картини, които излизат от рамката. Това, че нарушавам рамката на картината, може би е точно провокирано от желанието ми за свобода. Цикъла ми с птици, всъщност там е доста силно засегната тази тема. Свободата или това да си с останалите. Обичам свободата. Това е нещо, което искам да имам и се стремя винаги да имам възможността да бъда свободна да правя това, което искам и намирам начина да го правя.